Isso, tu com antilope, robô, te meto, bicho antilope aqui. Oh, Me que bate com a mim, antílope. qual da prenda? Robô, te me não povi com a mim, qual da prenda? Bicho É antilope mita, aqui. cara. Gazelle. Dá. Tipo, é letra se vê, Bartolé. Beatboxer. Beatboxer. Ah, se tem vídeo é que pô, terceiro talento. Ah, dá. Vi este episódio já. Não ia. É, merci, É, brato. merci, brato. Caralho. E mais talento, brato. Merci, merci. Merci, merci. O de cabeça? O de cabeça? É o de Sofia? É, é, Yakataro. Yakataro. Teu de Nossa, o cabeça? plano, o Ah, plano. já estou vizinho assim, posnato e tenho ideia com o terceiro talento. Dá, bem que Dá, deixa bem que episódio, deixa episódio. dá a minha, eu estou sem entender dela. Dá, estou Dá, assistindo. estou chutando. Se xingue esse engrama. Ah, Gente, deixa de ser mais dentes. A mão que raio, da mão que rama. Ataca, Kaji. Бати, Ей, добре. Ти за България три ще ланта, браво. Еми, аз там бях предишния епизод. Ти гледа ли? Май ти гледах! А, това е това! Опа, същия съм. Чай, че ми пана микрофона. Там, къде... Срещам се където... А, продължи ли? Да, да. А... Ти тогава на България три ще ланта ли си? Аз те гледах, точно тебе те гледах и... Да, съм така се За малко... четири, да, нали? Четири, да. Да, видяхте. Точно така. Айде. Всяка неделя гледам България 300 и да но пак да се появиш. Разбира се, на убиваме ги. И да биеш. Hey. Hello, Bulgaria. How are you doing? Sweden. Doing very, very good. How do you, how are you doing? Yeah, I'm fine, bro. I'm a beatboxer. I participate in Bulgaria's Got Talent. Oh, yeah, klar. Cool. Yeah. Very, very cool, very cool. Yeah. Can you do some beatbox for me, maybe? Of Yes? course, bro. Of course. What type of music you listen? Everything. Just take whatever you like. Okay. Oh, I need a voice. Listen. Sweden, welcome to the party, Дазваме си, да. Купирам Атос, маняк. А, ти си битбокса? Да. Винаги съм искал да питам битбоксерите, кючет си, може ли да такова? Мога всичко, брат. Я дай. Луп, луп, ей! Криза, и на всички мъжка криза. Ау! Е, мали. Здрасти. Ти. Как си? Добре. Добре. Нищо, вали дъжд навънка и викам да влеза малко в омето да убия време. Да, и... Много добър беше в България, Търс Талант. Е, мерси, мерси. Оценявам го. Да. Как го правиш, а пак го направи? Каква музика слушате? Рок. Рок? Да. Нирвана? Да, точно. Айде за вас малко Нирвана. Аз бих ти ударила златен бутон. Е, мерси. Оценявам го. Много си добър, много си добър. Мерси, мерси. Си за подкрепата. До вечера ще гледате ли предаването? Да. Да. Браво. Опа, какво става? Е, нищо. Гледате ли България Тези талант? Да. Е, в предишния епизод бях. Да, бе. Как се казваше ти? Иван Цачев. Където правиш и бигбокс, нали? Точно същия. Е,
Да, или си? Да. Българът търсен. Ебе, случва се, търся таланта, още не съм го намерил. Според мен имаш. Честно? Да. Да. И? Сигурно мина. Няма как. Минус 4 дата. Е, добре, газар. И сега някакво правят шоу ли ще ми правиш? Е, може поканеш. Кво пееш ли, рапираш ли, кво правиш? Ми битбокс. Кво е това? Фале? Фале? Да, има едно като капка, но... Да! Как го правиш?